Случайно откраднах малкото куче на бившата ми приятелка точно 3 седмици след тежката ни раздяла. Отидох в апартамента и само за да си върна последните лични вещи, които бях оставил там по грешка. Когато прекрачих прага, малкото създание веднага се притисна до краката ми и започна да ме ласкае с опашка, сякаш никога не е било разделено от мен. Влязох бързо в колата си, без да обърна внимание на гаражната врата, която остана леко отворена само за няколко секунди преди да се затвори сама. Запалих двигателя с треперещи ръце и не забелязах нищо подозрително в огледалото зад гърба си. 1 минута по-късно обаче видях малката му глава между седалките на задната част и сърцето ми спря от ужас. То беше толкова тихо, че дори не издаде нито един звук при влизане в колата. В този момент телефонът ми избухна с паникьорски обаждания от бившия й приятел, който мислеше, че го взех умишлено за отмъщение заради болката от раздялата ни. Гласът му беше изпълнен с ярост и съмнение, което ме накара да се почувствам като истински престъпник. Върнах кучето веднага пред вратата й, но тя се ядоса до смърт и не повярва на думите ми за измамата. Седмица по-късно една съседка заплаши да повика полицията, защото шумът от нашите крещящи спорове не спираше нито ден. Мислите ли, че трябваше веднага да го върна или първо да обясня цялата ситуация с по-голямо търпение? Сега се питам дали някога ще си простим този грешен момент на неразбиране и страх. Всички тези събития промениха начина, по който гледам на доверието между хората. Ужасът от загубата на нещо толкова малко ме накара да осъзная колко крехка е връзката ни с животните. Все още не мога да забравя поглед пълн със съмнение и болка, когато разбрах какво се случи. Може би трябваше да бъда по-внимателен при влизането в колата или просто да проверя задната част преди да тръгна на път. Сега всеки звук от кучета ме кара да си спомням този ден, който промени всичко за мен завинаги.